Привет от мен! Майнц срещу Борусия Мьонхен Гладбах, едно дерби в средата на класирането, в средата на таблицата в немската Бундеслига, между два отбора, които събраха еднакъв брой точки, точно преди сблъсъка помежду си. А, аз обаче си мисля, а, което всъщност да довърша мисълта си, при равни точки и с оглед на класирането би означавало хипотетично малко по-равностоен двобой. Аз обаче си мисля, че Майнца ще има предимство тук. Ще играе едно хикс и по 3,5 гола за коефициент около 2. Но веднага си изпомням победата, която беше само преди няколко дни на Gladbach срещу Bayern Мюнхен с 3 на 2. Uh, доста изненадваща според мен, макар че статистически ви обърна внимание тогава, че от uh, последните 5 мача Байер няма победа над Гладбах, сега мисля, че вече станаха 6. Но въпреки това, двойния шанс е, но хикси по 3,5 гола тук. Смятам, че Майнц по-скоро uh, е на страната на победителя. Лил срещу Брест в матч от uh, Френската лига 1. По-рядко прогнозирам матч на отбори, когато става въпрос извън ПСЖ, Марсилия, Монако. Лил обаче са актуалния шампион, така или иначе, макар че ясно е този сезон, няма как да станат първи да защитят титлата си. Тук ще играе едно и по 3,5 гола. Единицата е твърде ниска, иначе щях да ви я предложа, може да я изпробвате, ако играете права колонка и събирате по-низки коефициенти, но аз избрах да поставя а, ограничение на головете. Просто за да повиша коефициента, той стига до 2 в някои букмейкари. Така че смея да твърдя, стига Лил да не се разкарва, а, казано на жаргон, да не вкара много голове. Би трябвало да излея тази прогноза. От дома Лил няма загуба в а, 9 поредни мача. Последната, поглеждам на екрана, е от 31 август миналата година, т.е. от началото на сезона. Така че успех! Елче срещу Бетис от Испанската Ла Лига в матч в петък. Матч, който противопоставя последния в косирането Елче с много, много иллюзорни шансове според мен да се спаси този сезон. Според мен това ще бъде много малко вероятно срещу Бетис, който е на пето място времето косиране. Малко вероятно според мен Бетис да влезе в зона Шампионска лига, но за евротурнирите съм почти сигурен, че а Бетис от град Севиля ще успее. В този матч ви предлагам гола в двете врати. Бетис ам, би трябвало да вкара всъщност. Малко по-резервиран съм от, от към прогнозата си за Елче, но пък последните домакинства, почти във всичките ги погледнах, мисля, че 3-4 от последните 5, Елче вкарва гол вкъщи, макар че не записва особено прилични резултати. Затова и прогнозата ми е в тази насока. Отново е време да ви представя моята права колонка, само да ви кажа, че в последните седмици винаги по една или по две прави колонки на седмица излизат, на което съм радвам се ако мога да ви помагам и не само правите колонки, разбира се и си избирате матчове, които да печелите заедно с тях. Започвам с тази почти 7 коефициент. против Портимоне за единица в матч от Португалия и двата отбора са в долната част на класирането. Домакините са една идея по-нагоре, така че играя за тях. Ласк срещу Аустрия, Устенал в Австрия единица, малко по-нисичка, около 1,45. Много по-добри отбор са Ласк смятам, че ще бият. Нордцеланд срещу Олборг, единица в Дания. Нордцеланд ме издъниха на старта на пролетния дяло от сезона, миналата седмица. Играх двойка, не спечелиха. Те са лидер в косирането. И Войводина, Радлик, Сурдулица, единица в първенството на Сърбия. Общ коефициент 7. Успех на всички!